Атрактивно представяне с редица презентации на техниката си направи фирма Агростил по време на Международните дни на полето в Пловдив. Основният им бранд МАС е със заслужена репутация сред европейските фермери. Доказано, фирмата гони високия стандарт с завидно качество, комбинирано с оптимална цена. Заслужен интерес сред производителите предизвика дисковата брана МАС със самостоятелни работни органи. Имаме различни варианти на дисковата брана. Те са от 2 метра до 4 метра навесните и прикачни варианти от 4 метра до 6 метра. Предимството тук е, че те са с пружиниращи органи, които могат да копират и терена и като допълнителна защита, нали, за пружините. И се предлагат с 620 мм дискове, диаметъра на дисковете. Също така имаме и с 570 мм и по-малките мини варианти с 510 мм. И съответно с различни валяци може да се конфигурира. С режещ валяк и по-тежките варианти. Браната е подходяща за трактори с мощност от 140 до 160 конски сили. Тази конкретно 4-метровата може да работи перфектно с скорост към 12-13 км в час. Другата представена машина е навесен 4-корпусен плуг МАС. Какво трябва да се знае за него, обясни управителят на Агростил Айдоган Саргън. Може да върви в браздата, съответно и извън нея. Работната ширина може да се регулира хидравлично. Както виждате, има и режещ диск с предпружници, може да се оборудва допълнително. Навесният 4-корпусен плуг МАС е нов в портфолиото на Агростил. Те са от 3 до 5 корпуса могат да се произвеждат. Работната ширина може да се регулира с хидравлично от трактора, съответно от 20 до 45 см. Може да се оборудва допълнително с предплужници и с режещ диск, съответно и с лентови дъски. Този специално е около, за него са нужни около 160 конски сили. Те са за по-малките, за по-средните стопанства. Но при обръщателните плугове имаме богата гама от навесни и полунавесни. Асортиментът там е доста богат, специално при плуговете. Специално конструкцията, самата основната града, тя е немска, произведена в Германия. Отделно другите части, всички части са закалени. Използваме най-качествените материали. При повечето части използваме термична обработка, закаляване. Всички процеси се контролират стриктно. Използваме най-качествените материали. Основната града на този плуг е произведена в Германия. Суровината като профил оттам. Почти повечето части ние сами си ги произвеждаме с висок контрол на качество. Агростил представи и култиватор с вертикални пружини за предсеидбена обработка с единичен валяк. Той е 5 метров с хидравлично сгъване. Също така може да се контролира валяка и с хидравлични цилиндри. Фирмата предлага на българския пазар култиватори с хидравлично сгъване от 4,5 до 7 метра, също така и по-малки от 2 до 4,5 метра. Показаният в Пловдив култиватор е от по-тежката серия. В момента Агростил произвежда култиватори с по-малки работни органи, които премиерно ще бъдат показани следващата година.